Да, вършим следващата игра. Don't ask me questions, 'cause I'm tired of confessing, and I know that it's not much to say, but I swear. Здравейте, Твич, аз съм Marathon Arts TV. Днес играем Skywars в Hypixel. Ще направим една игра на Insane Mod. Вчера си взех премаматице. Да, тъпа музичка, бат. Вчера си взех премаматице и викам, що път да не запиша една игра. И да, нека започваме. Съжалявам, че нямаше клип по толкова време, просто... Има 4 човека, ето, бързо се напълни. Това мап никога не съм ги играл, човек. И да, не съм много силен ПП, не ме обвиняйте. Има 4 секунди и падаме. Да видим какво ще направим тази игра. Така... Окей. Добър старт. Така. Тук да видим в тези често. Охо, шапане с едно. Така. Друго. Окей. Храна да вземем. Да не забравям храна. И сега мисля, че е време да ходим към мида. Понеже... Освен ако не ни бутнат. Ако това е мида, защото не съм сигурен. Май не е това. Тук има един, ще ходим да го бутнем. Ооо. Окей, убихме го. Окей, то го убихме. Фак. То ме убива. И да, взехме 2 кила, умрахме. Много тъпо. И да, ще се върна в следващата игра. И здравейте, отново сме тук. Ще почнем следващата игра сега. Окей. 12 от 12 сме, има 8 секунди. Това го играх, мисля, че преди 2 часа. Нещо такова. И да. Така. Тук има чест. Има блокчета. Лъкче. Стрели. Така. Окей, мисля, че сме готови. И така ще трябва да се биеме. О, то как ми изкара къла, човек. И разбира се... не ме уби. Не ме уби. Постижение, хора. Не ме уби. Окей. Мисля, че ще ме убие. Това регенерейшн за нищо не ставате. Право... Да, вършим следващата игра. И отново сме тук, 12 от 12 сме, има 8 секунди. И този мап, разбира се, не съм го играл, защото играл от вчера. И просто... Така, си вземем итемите тук набързо. Ще се опитаме да ръщнем мида. Така. Окей, имаме 52 камък, обаче нямаме брони. Нищо. Окей. Да, и някой веднага е обрал честовете. Това не е много яко. Даже не е никак яко. Окей.
Окей, това беше нещо много слабо от негова страна. Може да ме убие много лесно. Сега мисля, че ще идва още един. Така, си набием спидката. И да се махна от тук. Майко, ако бях паднал тук направо. Колко стрели имам? Имам стаки и нещо, така че няма притеснение. Окей. Взимаме втори кил. И вече сме full diamond. Така че всички трябва да ги е страх от нас. Така. Се върнем на мидъла. Да видим дали има още някой. Има още 4 човека. Плюс мене. Така, видях един тук. Ще се пробваме го убием. Аре, качи се да. Изи. Сега това трябва да го вземем. Окей. Честовете се ресетнаха. Да вземем каквото можем. Тук изи. Тук изи. Тук изи. Така. Това мисля да е последната игра. И ще спирам клипа след тая. Следователно. Ох. Това блокче. Това! Еми. О! What? Ми това ще е. Или... Не, аре да направим още една. Ще се върна в следващия. И отново сме тук. 12 от 12 сме. Остават 8 секунди. Да видим какво се случи в тази игра. Миналата бяхме много близо до победата, обаче ни бутнаха и то с нежни топкилата, иначе бяхме супер опнати. И са много тъпо, много шит, много нещо. Сега да видим тук какво ще се случи в тази игра. Така. Още един чест трябва да има някъде тук, предполагам. Да, ето го. Sharpness 1, перфектно. Взимаме това. Слагаме си каската и следователно нямаме блокове, разбира се. Защото трябваме блокове? За какво са ни блокове? Ние не трябва да се придвижваме с блокове. Ще съберем тук някакви 20-30 блока. И ще ходим към мидъла. Както казах, не съм много добър на ПП и... Да, не ме флемвайте много. Така. За малко да падна. Окей, спринта нещо ме бава, което не е яко лате. Ще взема падна и ще стане олала. Easy game is life.
Фак. Нищо. Еми, пичове, това ще е от този епизод на Minecraft Skywars. Надявам се ви е харесало. Както казах, не съм най-добрия на ПП. И да, довиждане.